Уважаеми зрители, включваме се от градския стадион на Раковски. Ето тук на този терен през следващите 4 дни футболисти гостуват в град Раковски и ще премерят своите сили на този терен. До мен е кмета на община Раковски, господин Павел Гуджеров. Здравейте, господин Гуджеров. Здравейте. Така, за 13-та поредна година се провежда в град Раковски международния детски футболен турнир, обединени от футбола. Значението на този турнир за Раковски и за подрастващите? За мен значението на турнира е действително много голямо. Най-вече за това, както казах, това е една неповторима възможност да се създават нови контакти, нови приятелства. Разбира се, младите спортисти да премерят сили и като цяло да се учат, да се възпитават в една такава обстановка на фейерплей. Защото всички тренировки без един такъв турнир не биха били истински същите. Надяваме се за до година или за по-до година да успеем отново да разширим и да върнем стария блясък на този турнир с повече гости от чужбина. За съжаление тази година, поради факта, че малко по-късно започнахме организацията, имаме по-малко гости от чужбина, но това не е най-важното. Важното е, че все пак нашия турнир е на картата. Все още едно интересно и посещавано събитие. Казахте, че подрастващите и тези участници, които ще вземат участие на този турнир, са чистата форма на тази игра. Какво имахте предвид? В днешно време всички сме свидетели, ако може да наречем футбол институция, че тази институция е раздирана от скандали, интереси. Футболистите повече мислят за пари, прически и по-малко за самата игра в чистия вид. Аз смятам, че това, което ще видим тук, е есенция на чистотата на футбола, на която дай Боже да се наслаждаваме за напред. И действително се надявам тези млади момчета да са бъдещето и промяната в сферата на футбола, която всички ние искаме да видим. А вие за кой отбор сте? Като домакин би трябвало да съм, като организатор би трябвало да съм безпристрастен, но безспорно съм една идея повече за нашите деца. Добре. Уважаеми зрители, всеки, който иска да заповяда през следващите 4 дни, да се наслади на една интересна футболна игра между отборите участници. Благодаря. Чувствайте се всички жители на общината поканени. Благодаря.